да не са ме стеглили. Николай Митев да не са ме стеглили. Браво. Сега ще взема голямата награда. Утре ще минавам, аз съм отябрал. Ще се връщам. Имаме телефона, ще ми се обади. Ако има идея, да изпрати някой представител от това. Да, бе, кмета сигурно. Да видим кога да изпрати.